една ловна резиденция. Има много стада, дивеч там. Има много хубава резиденция, където Тодор Живков посрещал Фидел Кастро и другите. Много модерно там резиденция. И отседнахме там. И аз като парламентьор отивам да се срещам с родата на Айсехел в Исперих. И се срещам с войчовци, с бащата, с всичките там. Викам, моля ви се, дошъл съм да ви сдобрявам. Човека страда, Ерикос. И тя вика, моля ти се, бати Османе, моля ти се. Той не е добре. Той ще ме пребие, той ще ме смаже, приключи вече въпроса. Викам, не може да се излагаме ни партията така. Трябва да направим нещо. Войчовците викат, ние с пушките ще го застреляме. Все едно на турските сериали, нали ги гледате сега? Абсолютно по същия начин. Викам, чакайте ме, момчета, успокойно ме, дойде човека, иска да се извини, иска да решим. И той бяхме го настанили в стаята, където е отсядал Тодор Живков в голямата ВИП резиденция. И с много кандарми, разговори, с моя авторитет пред хората там. Качихме се на колите, войчовците взеха пушките и отидахме. Ето това е интересно за твоето предаване сега. Отидахме пред резиденцията. И слязаха те, отвънка стоят всички наведени глави, пак ала турски сериал. Аз сванах момичето под ръка и го въведах и предварително казах, Ахмед, ще внимаваш, ще бъдеш по-нисък от тревата, по-късно. След половин час се сбиха. И с това приключи. Тя излезе с рев и ми казва, аз направих необходимото заради единството на турците, заради това и видя какво стана, не става. И тогава, всъщност, тя си излезе с братята и заминаха. И тогава, след нова година, той натоварил екипите си тук и ги пратил тя да подпише всички бракоразводни документи и ги праща в Костинброд, тук в районния съд и ги развеждат, така, без да присъстват там. Бързата процедура. Точно така. И тогава той решава много бързо да се ожени на пук. На нея. Как така лидера на турците ще остане така захвърлен, а жените чакат на опашка, а той така ще се изложи сега. Те ме извини, Ширин, много я обичам, много ми е близка. Това е втората му жена. Да. Бяхме я пратили. Чичо И беше голям функционер на партията, който беше изхвърлен от партията заедно с мен. Мустафа Карнобатлу от Плевен. Голям авторитет, голям барут. Момичето бяхме я пратили да учи в Турция. Ние пращаме всяка година студенти тогава. Сега не знам как е. И тя беше една от студентките, от момичета, която се класира и замина да учи в Турция. Когато ние провеждахме тестванията и конкурсите, тя с Чичо си беше дошла в моя кабинет. И както си говорим в моя кабинет, влиза Доган. И вижда момичето. И я харесва. И казва, Османе, ти къде и криеш тия хубави жени? Аз викам, това е племенца на Мустафа Карнобатлу и викам, заминава за Турция. Ама много е хубава Мустафа. Много е красива, еди какво си. Викам, ти сега си женен човек, не да я гледа тогава, нали? Да. Това става есента, когато готвехме сватбите. И момичето замина в Турция. Но той е запомнил. Той е запомнил. И тогава, след развода, той решава много бързо да се жени. И се сеща за нея. Изпраща една група хора да я намерят в Турция, да я поканят на среща с нея. А той до сега не е бил на среща с нея? Не. Ай как решава да се жени за нея? Иска я за булка. При нас турците така се искат. Дори преди време, преди години имало, когато хората не се познават. Чак вечерта, когато ги заболят, тогава се запознават. Имало е такива традиции. А тя в Турция чува вече тая новина, че той я иска. Значи, те директно отиват при нея. И казват, Доган ни прати. Идва и в България. Идва и в България, той ще ти каже за какво става въпрос. А тя има ли право да откаже? И има право, разбира се. Да, как ама да тя идва. Тя идва в България и той предлага брак. Директно. И тя казва, ще отида да питам майка си и баща си в Плевен и ще ти дадем. Пристигат майката и бащата. Мустафа Карнобатлу, естествено, моят човек беше много против. Дори се изпокара с брат си и родата. Но майката много мераклия. Дължени дъщерята за дъщерята на лидер на турската партия. Такава чест. И я дават веднага. Края на февруари в хотел София, набързо, ние направихме сватбата. Той януари се развежда, февруари се жени за втори път. След
Така развилят се събития. Сватбата. Развода, изперих голямата сватба и тия неща. Медиите започнаха да пишат дразнещи, така жълти хроники. Например, какви? Сега ще кажа. Новата съпруга на Доган облича дрехите на Есихел. Имало ли наистина такова нещо? Той не ги купил нови дрехи ли? Аз никога не съм знаел гардероба как стоят нещата. Да. Те се възползваха от тази информация, че Есихел била изхвърлена с одялото и всичко задържано. И започва това нещо да дразни Ширин, младата булка. И че той не я защитава като мъж. А тя млада, тя 20 годишна. Как така? Навсякъде ще я снимат, ще я критикуват като първата дама на турската партия и ще я пишат, че носи Стари дрехи. парцалите на Есихел. И как той така не я защитава? И една вечер, след един хубав купон, пак настроение, решава да я защити. Как? Изведнъж дига телефона на Валерия Велева и тя живее наблизо. И казва: Валерия, ела тук, искам да я защита. И започва да говори тези неща. И след 2 дена аз разбирам от Валерия, че е взела това интервю. И аз тогава викам: Валерия, дай да ги откупим това нещо, да не излиза. Не, вика, ние сега търсим Есихел във Варна и от нея ще вземем интервю и ще ги противопоставим. И тогава излязаха тези хубави неща. И тогава Доган мина 7 дена в нелегалност. Значи, за по-младите зрители, които 95-та година може и да не са били родени и не знаят, това е едно прословуто интервю на Ахмед Доган. Все пак тогава не е имал ни жълта преса, ни се е ровило в личния живот на политическите лидери. Изведнъж гръмва интервю, в което той обвинява бившата си жена, че е била нечистоплътна, не си пере гащите. Че е лесбийка. Да, че и харесва живее жени. с някаква приятелка. Да. Че е ерикоси и прави сумати простоти. И така или иначе, след тая случка, аз реших да пак да го използвам това нещо за хубаво. А той излиза в нелегално 7 Той дена. отиде и 7 дена се кри в горската хижа на язовир Студена. И разбира какво е направил. И вика: моля се, кажи ми сега как се измъкна. Викам: всички турци те търсят по дърва и камък. Да знаеш, че ще те линчуват. Няма да ти простат никога такава гавра с туркиня. С жена. Това при нас, тези неща в фамилиите са страшно нещо. Зато и Доган, преди малко, като казах, че имал нещастно детство, няма рефлексите на фамилиите. Това са комплекси. Това са неща, които са заложени в него заради това тежко минало. Това е, за съжаление, всъщност. За това, че не може да се организира семейство, деца и така нататък. Във всеки случай, и чакаме от такъв човек да организира държавата ни, примерно. И това е всъщност темата. Затова говорим за нея. Да, точно така. И всъщност тогава, като... Той се крие в тази хижа. Крие се в тази хижа. Даже хора като Стоян Денчев бяха депутати в нашата група, отиват при него, Юнал Лютви, и казват: трябва да се срещнеш с дипломати, да обясниш, това не е така, не си го казал ти, това е измислено, какво си. И се опитват да го вкарат още в тежка ситуация. И той ми звъни всеки ден и казва: какво ще правим сега? Кажи ми къде си, аз ще викам, що правя. Аз му се карах, като на брат му се карах понякога за такива неща. И той накрая ми казва къде. И отивам при него, викам: ако те фанат турците, сега ще те разкъсат, да знаеш. Имаш голям проблем. Това е срам и резил за всички нас. И какво ще правим сега? И аз тогава се сетих за нещо. Отидах при него и му казах: трябва да измислим грандиозен политически акт, мероприятие, който да засенчи абсолютно. И като се появиш, журналистите да не те питат за розовите гащи, да те питат за големия политически проект. Давай, вика, давай, измисли нещо. И всъщност така ние стартирахме, аз се оказах в по-силна позиция за натиск върху лидерите на другите политически формации за бързо подписване на политическото споразумение за старт на ОДС. И тогава аз ускорих старта на подписването на това политическо споразумение. И сега ще кажа нещо и ключово важно. Вторник. Обикновено са заседанията на всички партийни централи. Аз излизам от заседание на нашата партийна организация, Доган го няма, и обявявам, че до петък ще се сключи това споразумение.
Журналисти отиват от нашата пресконференция в СДС, ОДС, и питат господин Костов. Казват, господин Октай заяви, че до края на седмицата един от преговарящите, че ще се сключи това споразумение. И той казва, не, няма да се сключва нито до края на седмицата, нито следващата седмица такова политическо споразумение. На другия ден сутринта аз отивам в парламента. Идват вашите колеги при мен. И те ми викат, господин Октай, вие казвате, че до края на седмицата ще се подпише това споразумение. А господин Костов казва, че нито до края на седмицата, нито следващата седмица ще се подпише такова споразумение. И аз смятам себе си за играч в това пространство. И тогава казвам, на кого е казал господин Костов? На нас, журналистите. На вас може да ви е казал, но на мен не ми е казал. На нас не ни е казал. На преговарящите. Така че спокойно ще се подпише това споразумение. И тогава, на другия ден, ме среща Костов в коридора. Приятелю, знаеш, че много държа на теб и то уважавам. И затова дори тебе те приемам за по-голям седесар от мен. Но няма как да аз до края на седмицата да се ръгувам с този мръсник след тези интервюта. Аз съм християнин, семейен човек. Каза Костов. Казва Костов на мен. Казва Иване, извиняй, приятели, това няма отношение към голямата политика. Всички ние сме греховни, посредствени, обикновени. Аз съм селско момче, ти си селско момче, дошъл от тук, ери къде си, по друг начин. Но това няма отношение към развитието на държавата. Емоциите до тук. Разбрахме ли се? Така че ще има подписване на според. Аз, Петър Стоянов, Веско Методиев, Петко Илиев, обявяваме петък, 11 часа, в зала Запад ще се подпише протокола за обединение. За старта на ОДС. И ги поставяме лидерите при свършен факт. Всички мислят, че Доган е в нелегалност. Аз обаче го подготвих, че 11 часа ще има голямо политическо мероприятие. Ще го сложа да седне между Иван Костов и Стефан Савов и Мозер. И никой няма да го пита за гащите. Ще подпише протокола и никой няма да го пита за гащите. Но при такъв се... Вика, браво! И така Доган дойде от стадена и го скрихме и чакаме 11 часа. 11 часа, без 5 минути, през тая вход вкарахме Доган и го сложихме на масата в зала Запад. И той подписа протокола. И седнаха на пресконференция 4-мата лидери и не дадахме възможност да се говори за розовите гащи. И стана един хубав факт. Стартира проект ОДС и ние смазахме БСП на изборите 1995 година, на местните избори и след това президентските избори. Значи аз няма да влизам в детайли. При мен тогава дойдоха да им съдействам 3 души на Дундуков в кабинета ми като народен представител. Единият беше Николай Камов, да е жив и здрав. Другия беше Николай Добрев, Бог да го прости, беше министър на вътрешните работи. Третия беше Георги Първанов. И тогава вечерта на Развигор в кафе на Карниградск на Подкрепа се състоя първата среща вечерта след откриване на парламента с ръководството на Съюза на демократичните сили, начало с Филип Димитров и аз с Доган за стартирането на преговори за съставяне на първото така наречено демократично правителство в исторически план. В книга ще опиша кои присъстваха и какви глупости се говореха там. Примерно, моя приятел Асен Мичковски беше пиян и спеше на масата и вика, не съставяхте ли този кабинет? Дайте сега да не ме забравите. И по едно време, както се водят сериозни дискусии, влизат 2 души. Непоканени. И влизат. Ние сме толкова неорганизирани тогава, младо демократите, и влиза Иван Костов с пушкар. И Йордан Василев, да е жив и здрав, се обръща към Стефан Сава, Бог да го прости, и казва: Стефане, тия какво правят тук? И той: какво правят? Ами чакат пост! Иван Костов чака пост. Да, след това